Тук се учим на занаят, в крайна сметка. Работата е отговорна, взема част от нашето време, с което ни помага, нали, да усетим, че някак се по-леко. И в същото време занимаваме с нещо отговорно и което може да ни послужи за напред. В моя случай аз възнамерявам да се занимавам с това и навън. Имаме някакви проекти с семейството ми и така нататък. Във връзка с изпълнението целите на наказанието използваме различни приеми. Един от тях е да обучим лишените от свобода на труд, да им се поставят задачи, се търсят отговорности. Имаме много добри условия за отглеждане на животни. В същото време, за да затворим цикъла, решихме да направим мандра. Мандрата работят 8 лишени от свобода, при животните работят 8 лишени от свобода. Имаме интересен случай. Лишен от свобода от Бургас, който беше тук 3 години, мина на обучение в мандрата, много добри показатели показа в производствените резултати. След като изтърпя присъдата, отиде в Бургас, направи си мандра и в момента работят 8 души при него.